Вижда паста, чакай. Ето се вижда. Ето се вижда това. Ево, тук го ставаме добре. Ти нека да си има бабата, да кажеш да. Кажи си, за какво става въпрос? 4 години стара, 4 години стара, Бойко Борисов и 10 лева да ни дал. На пенсионерите? Да. А на той горе, да няма хазата пари. Колко години сте работили вие? Кой? Аз ли? Колко години сте работили вие? Аз и 3 деца имам и съм работила 39 години. Колко пенсия вземате? Аз ли? Да. 35 лева. 35? Колко ти да. Има колко да ни съкрати на 30 и колко лева. Сега колко вземате в момента? Сега за разпочет би може да вземам 100 и колко, 20. 125 лева? Браво, много хубаво. Нека да видим Бойко Борисов 120 лева как се живее. Кой трябва кредит? А има 3 милиарда евро изнесени в банки в чужбина. Секретар Ливан, и ние ги знаем къде са тези пари. Ето това е истината. И ние ще кажем само истината. Искам да си млади хора. Аз ти казвам, аз съм историк. Аз цяла България, аз съм била и за купчета, белата ми, каква не съм била. Да. А да въря с толкова пари. Моя мъж почина, имаше колко пари да получавам, да не малко нещо, ръката му такова. И те се направяха на луди. Ама той има награда, ама понеже беше от продължение. Те ти повиши и деня. Защо? Попичи ти трябва. Ви се спомняш, че създали сте 3 животни човешки. Счетоводители, технологии в песите, полуката я подлагат такова други държави. Дайте, почте, ние за това искаме да променим системата. Моята майка работила 37 години животновъдство. Взема 147 лева по болест. Ако не съм аз, питате ли, примерно или моя брат и помагаме как ще живее тя? Моя мъж работеше много и техник беше и той, и животни гледахме. Го имам. 5 години имам платено и части съм ви гледали животни, а не се признавам. От съвета печати ми удариха уши. Ми удариха печати където. А то отгоре ама се върна. Лъжат. Никой. И пенсионер, той по-важни пенсионер. И си лъжат.